Една русалка излиза на сушата, качва се в планината и покорява снега. Мая Стоилова е у дома си навсякъде по нашите географски ширини. Смелост, чар, настроение и лидерски дух – това е тя. Сила, дързост и неотолим апетит за приключения. Георги Палазов не е риба, но водата може да бъде естествената му среда. Той не е от желязо, но работи като машина. В неговата компания навсякъде ще се почувствате сигурни. Васил Попов е от учените, които се учат, когато са на път. Генератор на идеи. Провежда експерименти в необичайна среда. Знае много, обича да научава още. С него ще откриете непознати факти за природата и историята на България. Само Надя знае границите на своята амбиция. Винаги по-високо, по-далеч, на по-неочаквани места. Тя е археозоолог в Националния природонаучен музей. Изследва древни животни и вечно свежата емоция да бъдеш откривател. Надежда Карастоянова, Мая Стоилова, Георги Палазов, Васил Попов. Четиримата са тук и приключението може да започне. На борда на експедиционния автомобил, с който преброждат величествените предели на Родопите. Праистория и настояще събрани в едно. Това е експедиция Родопи. Къде ни е повела Надя днес? Тя възбуди умовете ни с разказ за светилището Белинташ. Мистериозно място, обект на внимание за археолози, траколози, геолози, за автори на свръхестествени хипотези и просто за хора, обичащи уникалната природа на Родопите. Нужна беше само една кратка сутрешна закуска, за да вземем решението. Ето как започна всичко. Дори по самите публикации, които са върху археологическите изследвания на светилището, пише Беланташ, не пише Белинташ. Но въпреки всичко, на табелките пише Белинташ и повечето хора го познават като Белинташ. Това място, според изследванията, се интерпретира като тракийско светилище. Каквито по Родопите има много. Не са открити много находки от това светилище, но се смята, че то е функционирало някъде от 8 до 6 век преди Христа, откъдето и повечето открита керамика. Самата скала тук в Белинташ е много специфична, много интересна и в нея има доста скални изсичания. Някои от тях са естествени, но други, както ще видим, въобще не са естествени. Има различни видове изсичания. Примерно има щерни, но те са различна големина и дълбочина. Ха! Шамана е тук! Жорка! Виж какъв прът съм намерила, така че няма да се налага да влизаш в щерна. Чудесно! С това ще проверим дълбочината. Ама нека Надето първо да ни каже, що за чудо е това. Ето, когато искаш да живееш или въобще да пребиваваш на такъв връх, където водата непрекъснато се оттича надолу и няма извори, единственият начин да съхраниш вода е като изкопаеш в скалата дупка и събираш дъждовната вода в нея. Значи всъщност за нещо сериозно, а не да си се къпем тук. Ами не, те тогава най-вероятно не са се къпали, а това им е било единственият начин, по който са се здобивали с вода тук. Тук е по-дълбоко, тук е малко по-дълбоко. А на камък ли удреш или... На камък, не на камък е. Има малко меко, обаче който е камък. Обаче средата е по-високо. Има и буклуци. Сигурно се е заплачило доста времето. Защото по данни, които четох, трябва да е към 2 метра. Пригледай се, Наде, тук ти куца теория. Това ако е било да пие, няма да е толкова плитко. Не, то сигурно е заплачено доста. Със сигурност не е за къпане, защото явно, че не можеш да влезеш. Те джакузите са плитки. Ма това няма как да бълбука. Да. Приключенията по скалите превръщат дори сериозния възрастен в дете. А какво да говорим за тези луди глави? Надя, Мая, Георги и Васил.
Интересното е, че траките като цяло са си правили светилищата по Родопите най-вече на високи места, където са имали много красива гледка към околността. Е било и задължителен фактор да имат връзка с другите светилища, т.е. визуална връзка. Друг важен фактор е наличието на извори. Когато на някакво древно място има светилище, често хората мислят, че там има някакви положителни енергии, свързани още от едно време, че щом древните траки са направили на това място светилище, значи е имало защо да го направят, т.е. имало е някаква енергия, която ги привличала. Често идват да медитират на тези места, има даже някои хора, които мислят, че минават и извънземни и така нататък. И всякакви легенди и истории може да се чуят. Хората мислят, че в едната щерна водата е с положителна енергия, в другата с отрицателна енергия и ходят да се топят в едната и в другата щерна. Но не знам защо така изпада. Уравновесат енергиите. Явно за равновесие, за енергийно равновесие, след което примерно медитират. Хареса ли ви на Белинташ? Голяма красота беше. Независимо от това дали е било наистина светилище или просто си природен феномен, на мен страшно много ми хареса. Познайте на къде сме се отправили сега. Към поредното скално светилище на траките. Част от може би най-големия тракийски град, който учените през 20 век са откривали по нашите земи. Надя вече ни запали с археологическите си мистерии. Само 100 километра ни делят от една вълнуваща цел. Тя е на югоизток в община Момчилград. По пътя обаче нашата мобилна къща иска да похапне и да пие вода. Готово. Кемпера е зареден с вода. Супер, дай сега ти покажа на къде отиваме. Отиваме към източни Родопи, към Момчилградско, оттам село Биволяне, към махала Гасак и отиваме на Харманкая. Какво има на Харманкая? Ами има едно скално светилище, което е много красиво. Има скални ниши, 2 пещери. Аз съм си помогнал цялата фототехника. Мисля да прави нощна фотография, малко светлопис с фенерчета, светлинки. Супер, има едни ниши там много интересни, които се смятат, че са погребални камери били. Идеално за нашите цели. Палазов има големи фотографски мараци да заснеме светлопис, което означава писане със светлина на дълга експозиция, или поне така ми обяснява. Светлопис се казва. Светлопис. Минахме през Кърджали, след това през Момчилград. Ето тук е отбивката за Биволяне. Първо стигнахме до Биволяне, където има нещо като естествен развъдник на тритони. Аз много бях очудена как така е намерил това място, но се оказа, че всъщност в Google Earth има някакви координати, които той е взел на GPS. Отидохме ние при тези тритони, което се оказа едно изсечено в скалата водоемче, т.е. направено от хора според нас, където всичко беше зелено, имаше адски много зелени водорасли. Няде! Я да весете една кутия, че хванах тритонче. Що става ли? Ще стане, да, искаш да му сложиш малко водичка само за... Да не избяга? Да избягах. Вода са бързи, но... Тук му е оранжев порева. Да. Мога да го пипнеш. А не хапе ли? Не хапе. Много какъв е грапо. Оказа се, че прилича супер много на гущер, но има странна рибешка опашка и когато го пуснеш във водата, краката му се превръщат в перки на риби и той започва да плува много бързо. Тритон е едно земноводно от семейството на саламандрите. Голям част от живота си прекарва на сушата. По това време на годината влиза в водата, за да се размножава. Да не го стресираме. Пускай го.
Ето тук се вижда Харман кая. Ей, там трябва да са нишите. Аз виждам 1, 2, 3 ниши. И това ще е супер интересно да го видим отблизо. Това място, където заставахме с Надя, се оказа, че отново има изсечени в скалата разни неща. Това беше една щерна, както тя я нарече. А за какво е служило това нещо? Ами не е ясно за какво са служили точно. Според някои теории са ползвани от рударите едно време по някакви причини, но не е много ясно. А то може и да е преизползвано в момента, даже да пият вода животните от него. Не изглежда като по-древно. Не вярваме на време са секли тук за животните да пият вода, точно на ръбата да паднат долу. Тази скала най-вероятно преди 3000 години изглеждала по съвсем различен начин. Аз реших да проверя какво се случва под тази скала, защо е така надвесена над нивичката отдолу. И на връщане открих нещо много интересно. Нада! Какво си намери? Тук има някакви кристали, ела да ги видиш, или поне приличат на кристали, такива тъмни. Какво е това? Какъв е то камък? Това ми прилича на вкаменено дърво. Как така дърво? Ами дърво? Искаш да кажеш, че това е такъв истински фосил, вкаменено дърво? Да. Виж го как прилича, има си даже кръговете му се виждат. Да, наистина има тук като кръгове. И все едно е дървесина. Това е някъде на около 30 милиона години сигурно. Това е на 30 милиона години? Ами да, така твърдят геолозите. Според тях тези дървета са се получили вследствие на вулканична дейност от едни вулкани, които има наблизо, вече изгаснали. Тези всички скали всъщност са вулканична лава, която се е вкаменила. Ето това е Харман кая. Изглеждаше наистина впечатляващо. Аз наистина се чувствах като малко дете в сладкарница. Чудех се кое първо да видя и така доста бях превъзбудена. Ето това е един от двата Хармана, заради които е кръстена скалата по този начин. Харман кая. Кая е на турски скала, а Харман е заравнено пространство кръгло, в което се е вършело с диканите едно време житото. И това пространство прилича много на такова помещение и затова се нарича Харман. Тук са две. Тази е едната, която гледа на север, и другата, която гледа на юг. Те са срещуположни и се предполага, че са използвани за нещо като календари от древните. Ето по тези линии, по тези дъги, които са врязани в скалата, можело да се определя според тях зимното и летното слънцестоене, както и движението на слънцето. Самата скала е някаква много уронлива, мека и податлива на обработка явно. Тя имаше самата много странни форми, поради което много се замислях на моменти наистина дали някои неща са естествени или са издялани от човешка ръка. Става ясно, че няма как да са естествени, тъй като са доста подредени. Тоест това не е нещо, което го е направила природата. Вижте какви интересни изсичания. Това е някакво правоъгълно съоръжение тук. Има дупка, през която явно от тук се оттичала течността, водата в тази щерна. Едното правоъгълно съоръжение се свързва с една дупка към едната щерна и изтича към нея, а пък другата щерна си стоеше така просто изолирана. Не мога да разбера какво даже предназначението на това нещо. Бях доста шашната. Прилича на вана. Да, има едни дупки и от тази страна също има дупки. Може би имало нещо като дървена скара отгоре. Ето го и втория Харман.
И малко след това веднага изскочи и втория харман, който беше по-впечатляващ дори от първия, тъй като той пък беше направен амфитеатрално и стъпаловидно така, точно като руини от древен амфитеатър. Също така има теория, че това е цялото светилище и тези тук хармани са се използвали за жертвоприношения и за извършване на ритуали. И по тези улеи е текла кръвта на жертвените животни. И там намерихме така наречените тронове, които, когато седнеш на тях, не знам доколко са наистина естествени или изсечени, но когато седнеш на тях имаш прекрасна гледка просто към местността навсякъде, към върховете отсреща и към каньона долу на реката. Наистина много красиво място. Под скалата пък намерихме с Майя руини от каменна стена с дялани камъни, както един постамент за колона и манярски изкопи доволно. Време е да ходим към скалата с нишите, да може да угодим и на Жоро, нали, иска да си направи интересни светлинни ефекти. Светлопис, Наде, светлопис. Добре. Аз понеже много искам да ти угодя, мисля в нишите наистина да се постаря и да се спусна надолу с едно въже и да ти сложа осветление по нишите, за да изглежда още по-хубаво. Приготвил съм свещички за тая работа. Айде, Водина. Да ходим. Стигнахме доста трудно, тъй като се минава през едно дарени, хръсталаци, покрай ръката и после стигнахме до скалата и в първи момент не можахме да разберем там ли е, не е ли там, докато най-накрая видяхме нишите. О, ако сложиш вътре свещички, Наде, ще стане супер снимка. О, да. Ами аз мисля да се поиска терия нагоре, след което да се пусна надолу с въжето на рапел. Наде, има ли някакви теории за какво са били правени тези ниши? С каква цел? Ами никой не знае със сигурност какво има предназначението, но има различни теории по въпроса и то от различни учени. Траколозите смятат, че това са ниши, които са се поставили урните на известни тракийски личности, така да се каже, лидери техни. Друга теория, праисторическите хора още много преди траките са направили тези ниши нещо като шифър, и който може да го разчете, може да открие къде са златните залежи, които са били изключително важни за хората по това време. Все пак първите хора, които са добивали въобще злато. Друга теория, примерно, е, че те са използвани като пчеларници, като кошери за пчели. Иначе по самите тях няма белези от изсичания с лето, но би могло да са малко по-древни, да са сечени с кремък и затова да не се личи. Освен това, самите следи вероятно са заличени от времето, тъй като тази скала е много уронлива. Под самите ниши, отдолу под скалите, е намирана единствено керамика от късния халколит от 4-то хилядолетие, но тя дали е свързана с нишите не е сигурно въобще за сега. Има още една теория, свързана с култа и инициациите при траките, че тези ниши всъщност са направени точно за ритуална инициация, когато младежа пораства и става истински мъж. И за да стане мъж, той трябва да направи някакъв подвиг и подвигът е бил всъщност да се пусне от скалата с въже и да постави дар за боговете в портала. Тези ниши са се смятали за портали и връзка към боговете, към света на боговете и към света на мъртвите. Айде, Жаро, отивам да сложа свещи. Успех! Давай, разчитам на тебе да ми осветиш скалата. Ехо, там ли сте? Да, чакаме те! Давай, Наде! Браво, Наде! Добре, можеш да стъпиш на долните ниши. Там има ли ниша? Там има две тук. По-навътре или по-навън да ги сложа? Няма значение. Можеш да пуснеш надолу и тогава ще ти дойдат точно на ръцете и нишите в дясно и такова. Пусни се, ако искаш малко надолу. Чакай, така. Така удобно ли ти? Да, така ми е удобно. Найде, точно така, запалвай една по една. Все по-красиво става. Тя направи рапел
И се пусна, успя да запали свещички, малко беше проблемно, понеже духаше вятър, наближаваше буря, да гасеше свещичките, обаче тя се връщаше, палеше ги, ние отдолу я стимулирахме да продължава. Наде, наближава буря, трябва да действаме по-бързо, за да не плуваме към вкъщи. Да, знам. Кемпъра да не стане подводен. Как светка. Наде, сега дъжда сега ще дойде, ще загаси свещите. Оказваше, че отвътре са кръгли, а не трапецовидни, както изглеждат отвън. Някои от тях бяха по-дълбоки и имат различни размери, просто са много интересни. Сега ще пробваме една снимка, да видим какво ще се получи. Ето това е кадъра, който постигнахме. Страхотен е. Супер е, Жорка, завиждам ти. Много красиво е станало. Може би за древните са били портал на някъде. За мен са една абсолютна мистерия, която ме чувърка отвътре. Направихме снимката, получи се чудесно, беше страхотно. Супер! Има ли още красоти и загадки, с които ни примамват тези вълшебни български планини? Разбира се, затова експедиция Родопи продължава. Изследователите си дават само нощ почивка, преди да се впуснат към следващата цел в Експлор България.